Вдишваме, огъваме внимателно назад. Издишваме щъркел. Вдишваме десния крак отзад. И издишваме осморка, колене, гърди, брадичка. Вдишваме кобра. Издишваме гледащо надолу куче. Вдишваме, повдигаме левия крак и стъпваме отпред, ездач 1. Издишваме дясното ходило 90 градуса в страни. Вдишваме дясната ръка напред и нагоре, воин 2. И издишваме, хубаво разтваряме, вдишваме и издишваме. Вдишваме, дясна ръка по дясно бедро, лявата нагоре, воин с разтворени ръце. И издишваме, вдишваме, хубаво разтваряме. Издишваме, вдишваме, воин 2. И издишваме, изпъваме левия крак, вдишваме, триъгълник ляво-ляво. Издишваме, стремете се тялото да е над бедрото, вдишваме, брадичка дясно рамо. И издишваме, хубаво разтваряме, вдишваме и издишваме, воин 2. Вдишваме, издишваме, лявата ръка на постелката, дясната описва полукръг. Вдишваме, задния крак на пръсти.